Добър вечер. Това е Сцена култура по телевизия Черноморе. Едно предаване, което правим съвместно с Община Варна. Една хубава новина имаше през миналата седмица. Нещо, за което ви споменах още в предното издание на Сцена култура, че ще разберем дали Варна ще бъде младежка столица и другата седмица ще си коментираме този въпрос, дори да не стане младежка столица. Но Варна е младежка столица през 2017 година. Най-после да ни се случи нещо хубаво и тук в града. По този повод наш гост е Стояна Стоева, която е активен член и част от екипа по успешната кандидатура на Варна 2017. Добър вечер, първо. Добър вечер. Честита победа. Не беше лесно с отбори, щях да кажа, но те са градове отбори. Да. Кашкайш, Португалия, Галуе от Ирландия, с които между другото и миналата година бяхме пак на финал. Точно така. Перуджа от Италия също бяха на финала. Нюкасъл отпадна малко по-рано. С какво превъзхождахме тези градове? Можем ли да кажем? Ами, всъщност, истината е, че все още нямаме обратната връзка от жури на Европейски младежки форум по отношение на кандидатурите. Предстои да се получи такава. Но ние като екип имаме своята визия за това какво може би ни даде някакво предимство. Едното от нещата е фокуса на кандидатурата. За разлика от много предишните кандидатури от предишните години, обикновено градовете просто представят себе си с различния капацитет, който имат, различния фокус на работа с младежите в областта на младежкото развитие и младежките политики. Докато тази година това, което ние решихме да направим, е да поставим основен фокус на кандидатурата и този фокус за нас беше социалните иновации. Социалните иновации възприемани в един широк смисъл, като иновации в различни сфери, социално предприемачество, социален активизъм и младежко включване. Като това беше основата, през която преминахме през всички части на кандидатурата. От друга страна, нещо, което може би направи тази кандидатура по-различна, е, че от самото начало, още в първата фаза на кандидатстване, която беше свързана с подаване на концепцията, ние решихме да направим нашата кандидатура публична. Тоест, още от февруари месец тя беше първо отпечатана, разпространена на различни места, практически на всяко място, на което се представяше Варна като кандидат за Европейска младежка столица. Ние имахме своята концепция. Тя беше също така качена онлайн в различни издания, различни интернет портали, платформи. И също така, по-късно на етап вече разписването на цялата програма, ние продължихме да с тази публичност на кандидатурата. Седмицата, в която се взимаше решението от страна на журито в Брюксел, ние качихме на сайта на Варна 2017, така че практически всеки един независим участник, заинтересован или незаинтересован, можеше да я прочете. Това, което нас много ни изненада и то е изключително приятно, е, че в деня на обявяване на резултатите в Куш на Пока, всъщност по-голямата част от конкурентите ни вече бяха чели кандидатурата и, честно казано, беше страшно приятно да получим обратна връзка от тях за това, че кандидатурата наистина е заслужавала това признание и за това, че е била наистина много силна. Да, между другото, доколкото знам, специално от Галуей хората са казали, че нашата кандидатура е най-добрата. Да, това беше една много спонтанна реакция, която наистина много ни изненада. Ние сме били в позицията, нали, на губещи или по-скоро, нали, необявени за победители. Все пак сме били предишните два години на финал. Но тяхната спонтанна реакция за това, че кандидатурата е силна и за това, че им харесва, беше всъщност много добро признание, защото признанието получихме всъщност от хора, които са също като нас, нали? Хора, които са участвали в процес на кандидатстване, в развиването на концепцията на всеки от градовете. Това ли променихме за 3 години? Защото това е третата ни поредна кандидатура и както онзи ден на пресконференцията още един член от екипа Майя Донева каза, това беше едно наистина дълго пътуване, 3-годишно. Какви бяха емоциите преди
преди голямото решение и в момента на решението всъщност, можем да си представим, че емоциите са били огромни. Да, вълнението беше наистина много, много голямо. В деня на обявяването имаше в Кушна Пока, беше организирано изложение на младежки организации, както от града, така и на национално ниво. И съответно имаше пространство, в което всеки един от градовете кандидати можеше да разположи екипите си, материали свързани с кандидатурата. Естествено, че беше много вълнуващо. Хубавото беше, че имаше една така много приятелска атмосфера. Малко или много с част от хората се познаваме всъщност от през последните години. Имахме възможност да се срещаме в рамките на различни европейски събития. Но някакси това усещане за конкурентност вече не съществуваше на толкова изострено ниво, ако мога да кажа, защото това, което всеки един от градовете като нас, всеки един от тези, които извървял този път, си дава сметка, че самият път е много важен. Както Варна извървя много пъти, той е изключително динамичен за последните 3 години, така можем да кажем също нещо и за Галуей, например. Всъщност, независимо, ясно е, че това е състезание. Един е този, който в крайна сметка получава титлата за съответната година. Но всички тези съвместни събития, през които сме минали през последните години, ни даде възможност да разберем, че това, което се случва на младежите в България, всъщност се случва на младежите в Ирландия, на тези в Италия, на тези в Румъния или в Солун. Тоест, младежките проблеми или включително интереси до голяма степен са сходни, което е всъщност една чудесна възможност за сътрудничество, за работа в партньорски мрежи, за обединяване на усилия според нуждите и според фокуса. Те могат да бъдат концентрирани на местно ниво или могат да бъдат включително развити до ниво лобиране за по-добри младежки политики. А какво променихме за 3 години? Ами, на различните нива различни неща. Аз мисля, че основното нещо, което се случи за последните 3 години е, че това от една кандидатура, която в крайна сметка, понеже това е кандидатура на общината, и въпреки, че тя беше предложена от младежки организации, знаете, нали, в рамките на Младежки форум за партньорство с местната власт, това беше кандидатура, която беше предложена от младежка организация, но в крайна сметка тя търси одобрението на общината. И общината е реалният носител на тази титла и двигател на тази кандидатура. Това, което според мен се случи като основен бонус, е, че младежките организации с времето започнаха да разпознават тази кандидатура като своя. И всъщност за тези 3 години започнаха да я разбират по-добре, започнаха да се включват много активно в нейното създаване, което всъщност дава някаква такава добавена стойност за това, че всъщност наистина местната администрация и младежките организации, младежкият сектор като цяло могат да работят в една и съща посока. Да не говорим, че всъщност тази кандидатура в настоящия си вид е нещо, което наистина обединява както политиките на местната администрация в областта на младежките дейности, така и има приноса на самите младежки организации. Докато минавахме през различните етапи тази година, всъщност осъществявахме един проект, който се казва Младежки столици в действие. И в него имахме възможност да срещнем младежки организации от Варна и представители на различните европейски младежки столици. Бивши, номинирани, бъдещи, настоящата Солун. И реално това се превърна в едно много добро сътрудничество, както на успешни практики, така и на научени уроци. Това даде една различна визия за самите младежки организации. Те започнаха да разработват свои нови идеи и инициативи, да надграждат върху дългогодишните си дейности. И реално това, което включихме в основната програма на кандидатурата, има огромния принос на самите младежки организации.
Това е наистина страхотно. Трябва да кажем, че младежката столица ще обедини младежите във Варна. Това трябва да се случи в крайна сметка. Всъщност, откъде идва и цялата идея за Европейска младежка столица? Първата мисля, че е през 2009 година. Точно така. Ами, конкурсът е сравнително млад, макар че вече има солидна история. Организиран е за първи път през 2006 година. Тогава е обявен първата покана за набиране на проекто предложение и първата тогава номинирана столица е Ротердам. Впоследствие Торино, Италия, Антверпен, Брага, Марибор от Словения, тази година е Солун, до година Кушнапок и през 2016 Ганджа от Азербайджан. Инициативата е на Европейския младежки форум и всъщност това е титла, която се дава на град, който може да докаже себе си като град със силен потенциал, който има, разбира се, вече изградени практики в областта на младежките дейности, на младежките политики, на осмисленост на свободното време на младежите, но също така именно да, говорим за потенциал. Тоест, не е задължително градовете да представят себе си в най-бляскавата светлина. Ясно е, че всъщност навсякъде, където има такива индикатори за развитие, винаги има какво да се подкрепи. Всъщност, по-скоро те оценяват този потенциал и готовността на сектора да участва активно, да развива заедно с администрацията всички тези сфери на действие. Да минем в конкретиката. Какво трябва да се случи до 2017 година? Тук е и този битбук, с който сме кандидатствали. Какво е записано в него? Какви са стъпките до 2017? Ами това всъщност е един много подробен документ. Mm-hmm. Да, това е дизайнерски формат на цялата кандидатура, така че да не изглежда скучна и като формуляр. Тук, разбира се, основните задължителни части, които присъстваха в формуляра на кандидатурата, но има всъщност много допълнителни приложения, нали, които представляват част от историята на това кандидатстване. На въпроса за това, да, което предстои. Предстоят два години на много усилена подготовка. През 2015 и през 2016 и 2017 вече годината, в която трябва да се реализират тези дейности. Ние планираме за 2015 усилена работа с младежкия сектор, защото смятаме, че има какво да помогнем и да научим младежкия сектор по какъв начин да се възползва от различните механизми за финансиране на дейности, да излезне малко ли много от тясното си сътрудничество само с общината и да може да използва по максимално полезен за себе си начин различните донорски програми. Също така предстоят много активни срещи с досегашните столици, визити както към досегашните и до година, нали, Кушнапок, номинираната за 2015 столица. Техни участия тук в Варна във връзка с различни събития, които предстоят да бъдат организирани. Разбира се, ще се опитаме да създадем, да инициираме част от събитията, които са заложени в програмата за 2017, ако ще чисто тестово, за да видим как се случват, за да видим какво можем да подобрим и, нали, как те да имат най-добрия си вид в годината на титлата. Предстоят също така много сътрудничества, които трябва да бъдат изградени, както с институции на национално ниво, така и създаване на частни партньорства, привличане на компании, които да съдействат както за развитието на самите дейности, така и всъщност, дай Боже, да ги привлечем и като инвеститори в града. А всъщност, можем да кажем кое е най-скорошното събитие, което варненци могат да очакват, свързано с това, с столицата, което е заложено тук в този битбук? Ами,
Първото нещо, което трябва да случи в началото на следващата година е наистина да направим едно много хубаво събитие за оповестяване началото на подготовката. Но подробностите за него сигурно ще дойдат, предполагам, до две седмици. До две седмици. Ще имаме... Да кажем битбук всъщност на български, как го преведем? Ами това е книгата с проектопредложението на Варна за Европейска столица на културата. А всъщност младите хора, самите млади хора във Варна, обикновените млади хора, ако можем така да ги кажем, които не са в младежкия сектор, не участват активно там, те как ще разберат, че Варна е младежка столица? Ами, надяваме се, как чрез... Как ще ги включим, всъщност? Първо се надяваме това да се случи чрез този тип по-отворени събития, защото нали, на организирането на такова събитие, естествено, не предполага участието единствено само на организираните младежи, нали, тези, които имат своите организации. Първо всеки е добре дошъл, нали, да се запознае с нас. Ние се намираме в младежки дом. По-настоящем имаме уебсайт, на който varna2017.bg, на който всъщност публикуваме всякаква информация, свързана с стъпките, които минаваме, както на ниво на кандидатура, така и от тук нататък на ниво подготовка всичко ще бъде оповестявам. Разбира се, на Facebook страницата, където нали, това се случва изключително динамично. Възможности за участие има всякакви най-различни. Пак казвам, нали, нищо не ограничава единствено до участие само на организации. Ще има много възможности за доброволчество, също така или включително сме отворени към всеки, който има желание по някакъв начин да участва в рамките на програмата или да развие своя събитие. Ние всъщност сме там, за да помогнем и да отговорим на тези визии и нужди. И всъщност, като доказателство за това, като цяло в кандидатурата е заложена една отворена платформа за сътрудничество. И тази отворена платформа за сътрудничество предполага участие на всякакви участници, нали, не само организации, институции, граждани. Всеки е добре дошъл да се включи. С университетите ще има ли сътрудничество? Разбира се. Университетите и студентите като цяло са изключително важна част, нали, както от младежкия сектор, така и от... като представители на образователната система и така и като потенциални служители, работници, инициатори на работни места. Така че това е много важно, нали, да работим с тях. Доколкото разбирам, и те вече са готови да работят с нас. Стана ясно през последните дни, когато изпратиха своята подкрепа. Така, като че ли в последните дни доста се активизира подкрепата? Ами всъщност това не е съвсем неочаквано, защото да, отношението наистина е различно, след като титлата вече е факт. Но това може би е естествен процес. Да, титлата е факт, да кажем. Все пак хората, които си мислят, че сега Варна е европейска младежка столица през 2017 година и тук ще завалят пари от Европа. Да кажем с финансирането как стои въпроса? Имаме разработен бюджет. Той, разбира се, приблизителен и е възможно да претърпи корекции, но това, което ние сме заложили като бюджет, възлиза на стойност почти 5 милиона евро, от които 3 милиона и 500 хиляди ще бъдат свързани с програмата и 1 милион и 500 хиляди ще бъдат свързани с управлението и комуникациите на целият процес. Бюджета е в няколко компонента. Една част от него е свързана с местната администрация, друга част е свързана с участието на частни партньорства, донори и също така приблизително 25% от него следва да дойдат от различни финансиращи органи, европейски програми, не само различни донорски програми. Като тук всъщност трябва да направим това уточнение. Тази кандидатура не получава финансова подкрепа от никаква институция. Тоест, включително средствата, които следват да дойдат от донорски програми, всъщност са средствата, които ние трябва да акумулираме.
различните организации, различните партньори, които ще участват в този процес. Ето защо, нали, преди малко точно за това засегнах, че ще се случи, ще има поредица от събития, които ще бъдат свързани с това да подпомогнем сектора, как да повиши включително капацитета си в развитието на и разписването на такъв тип програми. Тоест предстои ни доста работа. Доста работа. Доста работа ни предстои, така че може да кажем, че има бюджет, но все пак ще има... Но трябва да си го изработим. Да, трябва да си го изработим всъщност. Ами добре, сега да видим рекламите по телевизия Черно море и след това ще продължим нашия разговор. Сцена култура продължава по телевизия Черно море. Говорим си за победата ни. Браво на нас! Варна 2017 младежка столица. При нас е Стояна Стоева, която е част от екипа по успешната ни кандидатура. InnoWave Варна. Така беше озаглавена нашата кампания. Да. Какви са тези социални иновации? Социалните иновации всъщност са решения. Решения на съществуващи проблеми по различен начин. Адресирани по различен начин, с търсещи решения по различен начин. Ние искрено вярваме за това, че младите хора могат да бъдат двигатели на тези различни решения. Социалните иновации са включително стартъпите, които се надяваме да се случат в България. Нали, не само дигиталните, свързани с писане на мобилни приложения. Говорим си за създаването на адекватен и полезен стартъп бизнес, в който младите хора включително да могат да избират Варна като място, в което да останат, да не бъде за тях само място, в което да идват да учат и после да си тръгнат. Социална иновация, включително това да чрез различни такива инструменти да ребрандираме града и той да започне да се превръща в предпочитано място за младите хора. Не само да го посещават, ами всъщност, дай Боже, да е предпочитано място за живеене от тях. Да работят тук. И да работят тук. Спомена за университетите и как те работят вече тези социални иновации. Ами, всъщност, в различните представяния, които правихме на кандидатурата, имахме възможност да се срещнем с представители на различни градове, не само кандидати. Ние все повече сме убедени, че всъщност студентите и университетите могат да участват не просто в развиването на политики, но да изпитат различни ползи от участието в една такава кандидатура и кампания. Ние искрено се надяваме, че можем да активизираме университета както по отношение на изследователска работа, с която могат да се включат, така и по отношение на участие в, примерно, инкубатори, където да успеем успешно да се свържат с бизнеса, да отговорят на неговите нужди, със собствени визии и разработки. Различни кампании, нали, в които могат да участват инициативи. Между другото, по време на пресконференцията говорихте за четирите стълба. Uh-huh. Кои са те? Четирите стълба на управление на кандидатурата всъщност са местна инициативна младежка работна група, която е от Варна. Логично, тъй като Варна е градоносител и предполага да включва както представители на местната администрация, така и представители на различните организации, които имаха отношение към създаването на тази кандидатура. Отворена платформа за сътрудничество е втория, така наречен, стълб, който е нещо, което отново засегнахме. В него могат да намерят участие абсолютно всички хора, които имат желание да участват в тази кандидатура. На национално ниво, национален консултативен съвет или борд, в който ще има представители задължително, естествено, на Националния младежки форум, който беше изключително силен и много ценен партньор за нашата работа тази година. Но и представители на различни други национални институции, различни асоциации, които имат национален обхват –
И също така се надяваме компании, които развиват своя успешен бизнес и имат поглед към социални, различните социални дейности. И на европейско ниво също европейски консултативен борд, който ще включва също така Европейски младежки форум, но и представители от други институции. Реално всяка една от тези четири групи ще излъчи своите представители, които ще залегнат в ядрото, на което ще създаде тази организация. Все още не можем да я дефинираме чисто юридически, понеже предстои всички тези хора да се съберат и това подлежи на публично обсъждане. Но всъщност те ще бъдат ядрото на организацията, която ще се занимава с управлението на тази кандидатура и с съответно адекватното разходване на средствата, които ще бъдат необходими за осъществяването на програмата. Понеже тук все пак сцена култура се казва и предаването, да кажем всъщност няколко думи към културният афиш на младите хора. Ще се обогати ли с тази наша победа? Ами, изключително много се надяваме да се обогати. Естествено, както има заложени дейности в самата програма на кандидатурата, така и всъщност ние изключително много се надяваме за това, че имаме плодотворно сътрудничество с екипа, който създаваше кандидатурата Европейска столица на културата за 2019 на Варна, тъй като ние включително имаме съвместни проекти, които заложихме в тяхната кандидатура и в нашата, свързани с младежите, културата, различни проекти които, и дейности, които могат да се осъществят. Разбира се, културата е абсолютно неизменна част от живота на младите хора. Младежките дейности са многосекторни. Те присъстват в всяко измерение, нали, на живота, както по отношение на заетостта, така и инфраструктурите, така и културата като свободно време и като фокус на себеизява. Така че, естествено, ще бъдат планирани и ще има осъществени различни дейности, свързани с култура. Младежките организации във Варна, те силно застанаха зад кандидатурата. Обединени ли са те? Мисля, да. Естествено, не мога да ви кажа, че 100% от организациите застават зад кандидатурата. Но ако това беше така, щеше да има нещо много смущаващо. Щеше да бъде някаква авторитарна титла. Важното е, че кандидатурата е отворена към всеки, който иска да я подкрепи всъщност титлата и да участва и да реализира своите инициативи под нейната шапка. Но аз мисля, че тази кандидатура, за разлика от много други, наистина получи огромна подкрепа от страна на сектора. Младежкият дом ще заложено е, доколкото разбрахме. Вече Иван Портних няколко пъти каза, ще има младежки дом в стоматологията. Също така, инфраструктурни проекти са заложени, предполагам. Достатъчно. Достатъчно, да. Ще има подобрение по инфраструктурата на града. Да, ние сме го заложили в кандидатурата. Това всъщност ни е реално основата за сключване на договор с Европейски младежки форум, за да получим все пак титлата като такава. Така че малко или много всички сме ангажирани с това написаното да се случи. Естествено, има проекти, които са свързани с изграждане на нови инфраструктури, младежки пространства. Различни. Кога ще бъде подписан договора? Ами това предстои да бъде уточнено от страна на Европейски младежки форум в близките две седмици. До края на тази година? Да. И още нещо, което да завършим може би с него. Какво си пожелава екипа на Варна 2017 в следващите две години, които ще бъдат много тежки, много работа? Ами пожелаваме си всъщност успешно сътрудничество с всички, както с организациите. Пожелаваме си подкрепа, пожелаваме си разбиращи институции на местно и на национално ниво, защото всъщност ползите от тази кандидатура са за всички. Те са за града, те са за страната и всъщност всичко това може да ни помогне наистина Варна да се появи на мисловната карта на Европа по един съвсем различен начин. Така е, наистина, вече Варна е официално и в европейските младежки столици записана, така че
Честито още веднъж на всички варненци. И аз много благодаря за това, за това гостуване. Нещо, ако искате да добавите като за финал. Успех! Да, успех! Успех през следващите години, защото много работа ни предстои. Надявам се, че ще свършите. Да. Това беше Сцена култура за днес. Говорихме си за Варна, европейска младежка столица през 2017 година. Аз ви пожелавам една приятна вечер и разбира се, останете с програмата на телевизия Черно море.